В това видео ще ви представим модул задачи, един от основните модули в BAL24IO, веб-базирана платформа за управление на бизнеса. Този модул ви позволява лесно да създавате, възлагате и проследявате задачи, като осигурява ясна организация на работния процес. Задачите могат да бъдат самостоятелни или част от по-големи процеси, а достъпът до тях е възможен както от компютър, така и от мобилни устройства. Системата предоставя пълна проследимост на всяка задача, възможност за задаване на изпълнители и асистенти, прикачване на файлове и комуникация в реално време, както и много други функционалности, които правят работата по-организирана и ефективна. Освен това, модулът може да се използва както между служителите на организацията, така и за сътрудничество и работа с клиенти. Ако искате да видите как точно работи модул задачи, изгледайте следващите видеа. В тях ще ви покажем всяка стъпка от създаване на задача до управление и проследяване. BAL24IO е създаден така, че да се адаптира към различни типове бизнеси и начини на работа. Ако имате специфични нужди или желаете индивидуални настройки, нашия екип е на разположение. За повече информация или демонстрация, свържете се с нас на посочените контакти.